Като оня ден излезна, че тунел забравих сега, ще излъжа някъде в най-дългия, горе източа, това северните държави, сега Норвегия ли беше, май Норвегия, дълъг 24 км, те му извадили колко пари струва, той излизал примерно по 4 милиона евро на километър, а нашите 2 км излизали по 164 милиона на километър. Да. Оттам ще ги вземем, де. Откъде да ги вземем другаде? Имаме ги от тия граждани, които сега си ги крадат. Нали? Който му го фанеме сега тук, понеже това с ревизията много не ми хареса вече, защото упоручи се, нали, комисия по ревизия и как да. Това ревизия, значи иззимват се документите, вижда се какви са делаверите, те се виждат, те са на хартията написани, нали, всичко това се тегли от банки, нали, гледаме как тегляли по 50, по 100 милиона от мен. Аз като отида да взема 1000 лева, ми искат 2 заявки предварително, взимат ми 5% такса и ме гледат подозрително чиновничките, защото теглят така голяма сума. Ти представиш си, влиза някакъв гражданин и вика: добър ден, с тия двата чувала за 50 милиона. И с него не се занимава никой. Оттам ще дойдат всичките тия социални придобивки за нашите деца, за пенсионерите. Нали, като говорихме за София, какви сте идеи за безплатен транспорт? Кой ще отежи транспорта на София, ако магистралите не струват по 200 милиарда едната? Кой да му тежи транспорта на София? Няма на кой. Нали, мантрата, ние ще го плащаме, цяла България ще плаща транспорта на София. Глупости на търкава за това. Така е, София